днес Общинска избирателна комисия беше сезирана от прокуратурата за влязлата в сила присъда на господин Ангелов. В писмото, с което ни изпратя на влязлата в сила присъда, е посочено, че господин Ангелов се издирва, поради което присъдата, смисъл поради което той не изтърпява в момента наказание лишаване от свобода, тъй като не е в съответното заведение. По тази причина прокуратурата ни уведомява, че в случай, че има промяна в обстоятелство, т.е. когато господин Ангелов бъде задържан, ще бъдем уведомени, за да вземем решение за заличаването му като кандидат за кмет и общински съветник. В случай, че това нещо се случи в съботния или в неделния ден, Общинска избирателна комисия, след като бъде сигнализирана, че в момента кандидата изтърпява наказание и лишаване от свобода, тя ще се произнесе с решение, с което ще бъде заличена регистрацията му, но тези решения влизат в сила в срок от 3 дни след постановяването им, поради което така или иначе то ще влезе в сила след деня на изборите. Местни избори за първи път се правят по сега действащи изборен кодекс, поради което не мога да кажа дали е прецедент, но докато правната уредба е такава, в такива случаи ще се постъпва по аналогичен начин. Тъй като изборния кодекс предвижда при регистрацията лицето да декларира, че към момента не изтърпява наказание лишаване от свобода, т.е. в момента не е в затвора. А не дали има чисто съдебно минало, не се изискват документи, които да удостоверяват съдебното минало на кандидата, а след подаване на документи същите се изпращат на Централната избирателна комисия, която извършва справки в Министерството на правосъдието за относно декларираните обстоятелства, включително и дали лицето към него момент, към момента на регистрацията, изтърпява наказание, лишаване от свобода. По отношение на агитационните материали ще бъде изискано становище от общината за дали е налице основание за поставяне на същите и след като получим становището ще се произнесем с решение. Ама понеже то има някакво... Прокуратурата има сигнал. Да, има, от прокуратурата има постъпил сигнал, но ние сме длъжни да установим основанието, на което те са поставени, поради което ще изпратим запитване до Община Русе.